Anche la tua è la tua società, Сега ще видим. Ние не можем да започнем. Вижте, във вашия клас, така последните два дена забелязвам страшен шум в началото, което показва за мен, нали, все пак се занимавам с психология, ми говори някакво неподобаващо отношение към самия предмет. Влизаш част по психология, тук първо в мое присъствие такъв шум, но не само в мое. Присъствие на други хора не бива да има такъв страшен шум. Вие този шум ви изтощава, вие не можете. Вие между часито, пък и в часовете, ужасен шум, красъци, викове и така нататък. Старайте се, като сте много хора заедно, да се съобразявате с другите, може да има, нормално е, на много хора да не им е приятно в такава обстановка да стоят. Нали? Говорете си, но по друг начин, тихо. Ето аз пускам музика в началото на всички часове, междучасието, нали? Няма, установих, че няма музика, която българско гърло да не може да надвика. Българските гърла могат всякаква симфонична, оперна и така нататък. Така само чалгата се вслушват. Я сега внимайте. Началото ще ви пусна малко, между другото, тая дискусия вчера я качих сега вече в интернет и може да се чуе. Само обаче ще ви пусна така 2-3 момента от дискусията да... С видео ли? Не, видеото... Ще бъде пълен шоу. Отстрани да чуете, да видите как се възприема това. Как примерно и възприема някой човек, ако стои така тук отстрани. Хайде сега, аз ще избира 2-3 момента. Сега почваме начало. И трябва да привикнете. 90% от хората на земята имат компютър. Добре. Вие само слушате, няма нужда да ти. Писах на групата, 11-те достатъчно сега. Вижте, аз виждам, че вие имате така желание, потребност да разговаряте, нали, да обменяте мисли. Обичат учениците дискусиите. Много рядко в училище се правят такива неща.
тъй като програмите са такива, че няма време за... Аз смятам, че това е хубаво така във всеки един смисъл. Хем в дискусия може да научите много неща. Нали? Всеки от вас има така, някакви способности в това отношение, примерно да мисли. Ето сега, тъй като вчера не можахме да си направим упражнението, което трябваше да направим, аз сега предлагам да го направим него. Не знам, по-миналия път казах ли ви какъв казус ще решаваме? Не. Ето сега ще ви кажа казуса за няколко минути и след това пак ще се разделите два отбора и ще спорите, обаче стриктно спазване на правилата. Така, Достоевски, нали, велик руски писател, наред с всички останали романи, има един, който се казва Престъпление и наказание. И в този роман, ето аз сега взимам нещо, което ще ви разкажа. Някой може да са гледали филма. Не вярвам някой да е чел тази книга. Между другото, един от най-така великите психолози, изобщо, които човечеството имало, това е Достоевски. И сега вижте каква история в неговия роман. Главният герой на романа се казва Разколников. Това е студент, млад човек, изключително добър, умен човек, нали, свестен, но много беден. Учи в университета в Петербург. Живее в една таванска стайчка. В ужасна бедност. Много често няма и какво да яде. По цял ден обикаля, търси начин, нали, да свърши някаква работа, да му дадат малко пари и така нататък. Там, където живее в сградата, нали, в някаква кооперация, живеят все такива като него хора, семейства и прочее, бедни, изключително бедни. Особено тежко е положението на първия етаж до входа, някакво семейство, бащата е алкохолик, майката е тежко болна и три деца, за които няма кой да се грижи. Така, и много често Разколников, като се връща, след като успял да си намери хляб, виждайки тия гладни деца, му се учтява да яде и го дава на тях. Предпочита да гладува, да не, защото е много грозно ти да ядеш, пък децата да стоят гладни. И така нататък. Сега, в най-тежки ситуации, когато му се е налагало, няма друг изход. Той тогава отивал в махалата, имало някаква бабичка, лихварка. Нещо като заложна къща. Тая жена цял живот по този начин се препитава, да, обаче и натрупала доста пари. Отива за нас с някаква дреха или някаква вещ изобщо. Той предимно си заложил последните неща, това са дрехите. И ти дава пари. За кратък период, примерно за една седмица, трябва да върнеш парите, но не точно същата сума, а с една ужасна лихва. Примерно 30-40-50% или повече даже. Значи хем помага, хем смуче тази бабичка и това цял живот се е занимавала. Натрупала много пари. Разколников я прибягвал до услугите в даден тежки момент, като няма друг изход. И е забелязал, че бабичката, първо тя е много стара. Няма роднини, няма близки, живее сама. Болна е. Много зла. И като капак на всичко е много глупава, защото всички пари, които е спестила за живота си, не ги е занесла в банка, ами спи върху тях под душеви. Абсолютно всички там има златни, сребърни монети, пачки и така нататък. И всички хора, които ходят при нея, са забелязали това. Разколников също. И вижте сега в един момент каква мисъл му хрумва. Има стотици хиляди бедни хора, деца и прочие, които живеят в ужасна бедност. Не е справедливо бабата да има толкова пари. С тия пари могат да се спасат много хора. Тя самата, нали, не се ползва от тях. Тя също живее много бедно, много голяма скъперничка. Нали? Тя живее също в ужасна бедност, но парите си спиват от тях. Неизвестно за какво се е. И ето каква мисъл му хрумва, че това е несправедливо и че тази несправедливост трябва да се поправи, да се избегне. Търси начин как да стане това, парите на бабата да отидат до тия, които имат голяма нужда. И най-накрая измисля, че вариантът е един. Сега аз ви съветвам вие да не измисляте други варианти, защото Достоевски е избрал не случайно този вариант.
Чиста работа е да отиде да убие бабичката, да иземе парите. Чиста работа. Така. Чиста работа ти е да ти така. Е бомбата. И вижте, тъй като идеята според него е отнемаш един живот, за да спасиш стотици други. И то живота на една бабичка, която сама си умре скоро. И защо да ни помогне малко по-бързо да стане? Защото има опасност, като умре, държавата да вземе парите, те ще потънат хазната и никой конкретен човек няма да се ползва. Примерно ще отидат за война. Русия е водила постоянно войни. Както и да е. Ето тая мисъл, като му хрумва, той казах изключително добър човек, обаче ето появява му се такава мисъл. И това е наистина страшна мисъл. Почва постоянно да мисли за това. Няма как да я изгони. Почва да си прави план. Измисля да такъв план, че полицията по никакъв начин да не може да го намери. Всички там неща е взел предвид. Идеята му е като вземе парите, да ги скрие някъде, да изчака там една седмица, да види полицията дали има опасност да го намери. И когато се разбере, че полицията няма надежда да хване престъпника, тогава с тия пари да почва да прави хиляди добри дела. Това са негови думи, да дава на бедни, гладни, болни хора, да ги спасява и така нататък. Той смята, че доста добре, добра работа може да свърши и с тия пари. За себе си не иска нищо. Така. Да, обаче, след като обмисля всичко, не намира смелост, решимост да вземе брадвата, да отиде да я удари по главата, да изземе парите. Така. И в край на краищата, вижте какво се случва. Постоянно мисли, затова една вечер, прибирайки се за дома, в дома си, решава да се отбие в някакво заведение. На руски се казва трактир, като кръчма. Там пият обаче, освен алкохол, чай и така нататък, ядат. И сяда на една маса, поискал си един чай и вижда, че на съседната маса играят двама приятели, играят карти. Единият е от приятелите офицер, а другият студент, млад човек като него. В един момент спират играта на карти и започват да спорят на висок глас по някакъв въпрос. И той без да иска се слушва. Оказва се, че говорят, темата на разговор им е същата, че има някаква бабичка, страшно богата, на която ни трябва тия пари, с която е болна и която скоро ще си умре. И че просто трябва да се намери някой разумен човек, който да я убие, да изземе парите и да ги даде на бедните. Това говори студента, другия. Разколников слуша, нали, удивен необичайно. В огромния град е срещнал същия човек с подобни мисли като неговите. Значи това е много необходима идея. Той го тълкува това като знак, все едно Бог му е казал, ето. Защото вижте как им завършва разговор. Този офицер слуша приятеля си, слуша тия негови мисли и му казва в един момент, добре де, що ме толкова хубава тая мисъл, идея, защо ти не вземеш брадвата и не отидеш да я убиеш бабичката, а само говориш. И он ни каза, е, аз това нещо няма да го направя, аз говоря само заради идеята и така нататък, в този дух. И Разколников, чувайки това нещо, добива кураж, решимост, това е последното. И в най-скоро време отива, убива бабичката и почва да слага парите в турба. Но не е предвидил, че слугинята може да се върне, т.е. бе издебнал да отиде някъде на пазар. Бабата има една слугиня, глухонема жена. И тя го вижда, вижда убийството и стои до вратата в каменена от ужас. Няма друг начин, убива и нея. Взима парите, всичките, както е по план, скрива ги и така нататък. Чака една седмица, оказва се, полицията дава така в вестниците съобщение, че престъпникът е много умен, така е обмислил всичко, че няма да как. И той вече може да си изпълни плана по-нататък, да спасява, да помага и така. Сега от вас се иска всеки да прецени. Или пак може да се сменяте, обаче първоначално. Правилно ли е постъпил Разколников или неправилно? Не, да не отнеме правилно. Един или в случая два живота, но да спаси стотици други. И то живота на хора, които заслужават. Тие, които смятат, че е прав, тук е. Тие, които смятат, че не е, оттатък. Чакай, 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 чак
Аз да съм близо до микрофона. Едните само питат, другите само отговарят. Когато е зададен въпрос, най-търпеливо, без да вдигате ръка, допълнителни въпроси няма, за да бъде по-бързо. Отговаряте най-убедително, търсите най-труден въпрос, мъчен, объркваш, провокираш, се подхлъзва. Ако искате сега, вие първи да зададете. Те тък му почнаха. Хайде, вие може да помислите за една минута и да намерете най-хубав въпрос. Вие също размишляете за въпрос, след малко ще ви наложи. Вие случайно да познаете така бабичка някакъв. Знаят си да някакъв такава. Сигурно има такава. Обаче у нас обидат вече за България. Е, да, България вече са ги обрали. Така, ей, тук, нали, средата знаете. Отбор сте вие, няма да седите така, идете при тях. Да. Също да се лечи. Лошия шат. Вчера не съм давал такива точки за участие, за принос в дискусията. Днес ще давам това. Мислихте ли? Пак ще се запишем с микрофон. Да. Искате ли с камера? Не. Само тя. Само нас. Не. Хайде. Няма значение. Значи не е ли по-уместно да умре това живота? Я чакай малко. Почна обсъждането, вие си играете. Значи не е ли по-уместно да умре два живота и да се писат хиляди, отколкото да умрат хиляди и да се спасат два живота, макар и скоро да умрат? Или защото бабата е стара и болна. Така, добре, хайде сега. Имате въпрос? Да. Значи това за някъде е правилно, но не е, защото убийството е грях, една убийството е лошата, ако да не е неубива. В смисъл убийството не е нещо добро. Няма нужда да вдигате, не знаете регламента. Слушайте, не може да поправяте наказателна точка. Ние можем да отговаряме. Вие можете да допълвате. Така, най-внимателно се слуша, който не слуша, ще го санкционирам. Да. Значи това убийството, както каза Гошо, то е незаконно и несправедливо, да. Другия въпрос е, че след като тази жена е стара и болна, тя е зла, дори да е зла, това не е причина да умре. Тя ако е стара и болна, тя пари, например, могат да страда от някаква страшна болест, тя пари могат да си нужни, за да се излекува. От друга страна, той убива и другата жена, която го прави двойно убийство. А пък другата жена нито има пари, вероятно, нито виновна за нещо. И изобщо той извършва убийство, което... той убива човек, на който иска да помогне. Той убива тези хора, които иска да помогне на тях. Да им даде пари, за да живеят, да се хранят. Добре. Да. Ами тя тази жена е глухо, няма нищо не може да каже, така че и въпреки това пак я убива. Пък е имал много време да разсъждава това дали да убие бабичката, значи всичко съзнателно го направи, така че нищо не го управлява. Добре. Да. Според мен не трябва да убие, защото все пак тази баба, тя се е борила за тях поли, в смисъл да си ги изкара. Пък вече тя каже, ти е беше върхон с тя не е проблем, тя просто може да гледе, просто носи си скрина и дава друго. Тя си изкарва чакай. Има слухове, аз това забрех да ви кажа, само допълвам. Има слухове, говори се там в квартала, че бабата имала намерение да ги завещае всичките пари на някакъв манастир. Тя си изкарва тия пари, тя може да прави каквото си иска с тях. Не често някой, че
който не е спечелил нищо, който не си е отворил за нищо, така по най-лесен начин да убие и да, да се победе. Това е много и той не е част. Добре. Вътре в групата пък никакви спорове, накрая. Другото е, че тя, както вие казахте, но ни казахте по-рано, че тя искала да ги завещава в университет. Значи тя е също от тези хора, които искат да помогнат на бедните души и особено на Божиите чеда, така да се каже, в манастира, които в манастир, например, ако иде някакъв стар човек, така осиротял, болен, здрав, ненахранен, но като иде в манастир, винаги те ще го нахранят, ще му помогнат с някакъв начин. Че му изликуват раните, ще го накранят, ще го напоят, ще го облекат и надали, но може и да стане един от тях, монах, например. Господин, аз съм ни питал това година, кои времена са били? Това е 19 век, така 70-80 години. В Русия, в Петербург. Искате ли някой друг нещо от допълно? Та вие нямате право да им давате. Те ще отговарят както си искат, вие питайте както искате. Да. Ами ако това парите на бабичка, то е по какъвто и начин да се скарам, то всеки има избор дали да вземат нея или да не вземат, колкото да са високи. Значи някакво никакъв начин ни ги е измамала тия хора, да, за да ги спечели тия пари. Добре. Мисля, че отговорихме доста убедително. Че... Хайде сега си сменяте ролите, вие въпрос. Давайте. Ако се поставите... Чакай, бе, чуя, да на както... Може да обсъдите малко дали е най-хубаво. Вие хубаво да седнете по-близо сега. Ей, питайте го какъв въпрос искаш. Да, хайде. Ако се представите на едно място, какви искате да бъдете амбиции и всичките пари, които сте инвестирали за някаква цел, да бъдат взети от човек, който ще ги даде в тези бихте да искали да това взема. Добре, ето хубава въпрос. Да. Ами, според мен аз бих искал, нали, даже ако имах толкова пари, доброволно бих дал, защото има толкова много хора, където нали, всичко отгоре са с малки деца и нямат пари дори да ги изгледат както трябва. Затова аз не бих възразил. Така. Аз ако бях, нали, на мен на тази баба, нямаше, нали, ще да му дам всички пари, да не мога, в смисъл да остава няколко, доколко да докъсвам и да преживея да сега. Не, това дето каза Ранга не е точно бе. Той да ни е питал. Айде, не знам. Внимавайте. Ели, аз едно предупреждение. Вие само се слушате. Аз съм съгласен да умра с надеждата, че тия пари наистина ще отидат за бедните хора. Съм съгласен да ме убият или каквото искат да ме правят, за да им помогна по един начин, като знам, че един вид Тук ще слагаме тия, дето искат. Така, между другото, някои момичета може да ги харесват вас, а тях, а не вас. О, господи! Аз ще ви свързвам тия там в блога, които се харесат някои от това, ще ви свържа с... Аз съм обързан. Да, хайде се. Може да има... Айде, позиция, аз съм съгласен с тези позиция. Да снимате, май аз съм по-лен, за да мога да спаса 10 000 хора, които живеят две години. Чакай, няма да се да, Гоше, мина там. Тие, които се сменят място, трябва да бъдат най-тихо. Аз не едно място да стана. Така. Е, двама само се виждат, даже отзад тия. Аз виждам ли се? Е, вдигната нагоре. Аз виждам ли се? Виждам. Така, сега продължаваме. Даже последните, които не ги чухме, може да си кажете там. Последните изречения. Еми, аз съм съгласен с Ангел Исходството, че да може да му убия, за да може да се спасе десетки хиляди, които страдат от бедност и мизерия, които може и те да умрат.
по-добре аз да умра, отколкото стотици хора да умрат. Така, да. Ами, двамата, нали, щяват да завещава хвалите на манастир. И те бе не са мислили, защото ако имах малко акъл, щяха да видят манастира, там всички ги посрещат, могат да се оттърват от вещите си. И тя ако даде парите на манастира, това ще стане като божество за тях, ако идват в манастир. Добре, да. Ами, аз също искам да допълня, че както в Набавата случая, тя има много пари, аз бих дал част от тях, нали, макар и за себе си да запазим малка част, все пак бих дал на тези хора. Така, добре. Друг някой, ако нещо. Да. Например, хората, това ще дам пример от когато България е по-шумаско общество. Хайдуците, знаеки, че при най-евентуално срещу турците, просто неуминуемо ще умрат. Те също тръгват да се борят заради каузата. Да. И пък, например, друг пример е за това. Робин Худ. Той взима от богатите и дава на бедните. Но тази потом също не ги убива. Добре, да. Общо, за това продава средства, казвам. Чакайте, иска ли някой да допълни? Спомнете си точно въпроса какъв беше. Така. Защото има опасност да говорите по други работи. Бягането от въпроса означава, че те могат да спечелят. Както те бягат, господин Фомен. Така, опитайте се още, значи създава се това впечатление. Питаха ви, вие лично съгласни ли сте да ви убият? За да ви вземат парите. Да, съгласни сте. И смятате, че това е убедително, съгласни сте да бъдете убити. Да. Да. Все пак, примерно, ако съм болен и знам, че ми остават малко дни, защо не направя нещо добро за хората, които не познавам, например. Не са ми навредили с нещо. Така или иначе че съм печелил от тях, ако имам съм лихвар, нали. И един вид това са техните пари, които трябва да се получат обратно. Те парите променят хората. Значи ако ги имате, може да не ги раздавате толкова тогава. Много спорваме с приятели. Тия дето нямат пари, те са способни да раздават много пари, понеже ги нямат. А някъде в книгата казва ли си, че това е болно? Болно, да. От туберкулоза и скоро ще умре. Успервам. Докато тя умре, може да умрете и млади хора, нали? Затова се налага да се бърза. Много важно спорване. Каза, че тя е болна и че ти ще умреш, за да дадеш парите си на бедните. Но тя като умре, тя ще даде парите на манастир, който ще ги... едва ли не... Там има много хора. Аз сега му разреши като изключение. И тя ще даде парите на манастир и тя ще помогне на доста повече души. Както на манастира, за да... така, за икони, за вярващите. Не е ли по-добре манастира да се така, парите да отидат в манастира, а не в тебе, който може да ги прахосна всяка. Аз ми отговоря на въпроса. Да, а в този манастир виж, че има толкова място за 10 000 хора, които... Точно за това и той може да се разшири. Двамата са полети. Не, няма вече да нарушим. Не, нарушиме ли правилата, става хаос. Ами аз мисля, че хората в такава бедност и въобще са мислили за вярата и за икони, и за църква и за въобще за духовенството като цяло. Тоест те са гледали как да преживеят, а не как да отидат на църква. Така, добре. Не е сигурно манастира, че ще използва парите за добри неща. Може да се облагодетства. Детоство от тях. Самите състенници. Само че монасите все пак има някаква гаранция, нали, тия хора, че... Аз да няма някаква гаранция. Да. Гостиня ми, там ви се сещам сега, кой разказ беше там, където злоупотребяват с манастира. Има такива работи, особено български манастири, но руските са малко по-технатските. Техните монаси са така по-духовни. Иска ли някой нещо да допълни? Няма. Вижте, прозвуча съвсем неубедително. Това, че си съгласен да те убият, да ти вземат парите, значи и печелите точно. И бяха съм на прости. Какво това е турско родство, господина? Ние питаме, ще спорят, но той е турско родство. Така, ами сега вие намерете такъв подобен мъчен. Как да няма? Има две видеоси. Нищо да опитаме. Дайте!
Дайте ви на сега. Тук не ще разбира. Това А кой е 8-4? Няма време. Я само тия, дето допринесоха. Аз може би да казвам кой е. 15 номер. Така, колко да му сложим? 2 или? 3. Една. Днеска и той е миналия път, хайде. Вие тук. Аз съм 14. И за миналия път и за днешния слагам общо. Той е. Коце? Така. Кой друг бяха най-активни вчера? Да, ще. Да, кой на? 20. Той ще има наказател. И аз тук по-късно. 5. 5. Вчера беше ли активен? Да. 5. Добре. Как на Люди сега вчера в школа. Мисля, че и топ. А господине, това е от 3 или 2 да са? Дали е от днешния път ли? Или срещу? Или само от... И за миналия път и днешния? Тогава и аз миналия път участвам. Казвай. 27. По колко? По две или по три? По една. Както и сега. Хайде. Кой каза номер? 27. 27. Две вече почвам да слагам по две. А, 6. Почко. Да. 16. Вчера някой, ако се е само веднъж обадил и така казал нещо важно, може да се каже също да му сложа една точка. Да. 17. Кой нам? Ти какво си казвам? Никто господин е майка. Осми, да. Някой друг? 25 вчера. 5. 25. 25. 4. Вчера. Добре. Точно. А, господин, те някой казват, въобще без да са говорили, а? Е, ми това оставим на техните съвест. А ви оставяте ли на нас? Вижте, това е една точка, да се опозориш за една точка е глупа раз. Да, господин е прав. Е, тук има свидетели. Аз може да не помня. Един дед няма съвест. Няма вече си ги знам. Всеки има съвест. Всеки има, обаче не на всеки му пука за това. Да. В моя блог трябва да пишете да. Е, мога да го покажа. Да, в Фейсбука ви го има. Да. Нова тема е следващата тема. Значи да пишем. Моля ви само чакайте да видим какво е качеството.